さおつもり。さてえじゃろどさかすこちどち。
gestern Abend mein Fahrer. Thank you.
zbyt za mną. Дивата Роза, дарява на младоженците. 50,
70, 97, 127. Стой и 20 български леви. Живи и здрави да сте. Бончо, Тарин, Баня. И Нима Дарел, 50, 100, 120, 140, 150. Живи и здрави. Яко и Фанчето. 50, 100, 150. Там я канал Раку Дираки, Хан Засти, Фатима. Чоле, Арслан. Колко са там? Чакай, 50 са тука. 100 станаха. 150. 150. Български лева, да сте живи и здрави, Бог да ви благослови и да ви пази. Оркестър Карандила, Барбариста, Миши и Маргарита, даряват на младоженците. 100 лева ли са? Да сте живи и здрави, Бог да ви благослови. Мишо Хамано и Маргарита, 100 български лева. Колегата да е жив и здрав, помек. Герги, той него да прекрас със съпруга. 100 лева. Наско и Стевка, Томко и Рабишка, 100 български лева, живи и здрави. Мила и Ангел, 160 лева. Да сте живи и здрави, Бог да ви благослови. Иван и Дилянка, 100 български лева, да сте живи и здрави. Ето има при моите вровенска колешта, при Майя Чеку. Чеку и Майя, 100 лева. Да се живе здраво, Бог да бъде сами. Стевко и Божанка, 150 български лева. Живи и здрави. Ради! Татико и Донка, 200 лева. Татико и Донка, 200 лева. Китайца, Гоши и Янито, 100 лева. Само да съобщая, никой да не си тръгва след тара. Ачо, Меси и Румяна, дарява 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300. 320 лева. Има ли още ради? Сега вече перкусите на България. Наказателят ради. Дарява на младоженците от сърце и душа. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 170 български лева. Живи и здрави. Има още. 200 лева от ради перкусията. Да бъдат живи и здрави. Отиваме при семейството на мистър Шигур, имаш почта. И няма чакай, а са нага 150 лева. Реквистите шошли 100 лева. У ангели си кайте 100 лева. Парите живи здрави. Шигурите и фактнето 150 български лева. Живи здрави с нам, никой няма да пропусна. Юркишче и аз, стамата ви 100 лева. Бъдем живи и здрави. Бог да го постави. Отиваме при нашия бил колега, при Божгай. И си Ирина Кюркурци с Испания, чена 300 лева. Марияка Кюбушкарис 100 лева. Жижако, много бързаш. Жижако и неговата прекрасна съпруга. И Миля, 120 лева. Правят ми компромис, нека да всички да се седнат местата, както казахме. Мишо и Иванка правят първа сватба, няма друго дете за диджи. Нека да ги уважим, нека да останем до край. Да, от радост и радост, 120 лева. Живи и здрави да сте. Янчак и Валери от Испания. 100 евро. И Фатима и Ласенис.
120 лева, български. Да сте живи и здрави и те ще правят свиня на ръка. Антето! Никой? Антето и Карина, не то ще ви казвам. 150 лева. Биличко, не на 100 лева. Да сте живи и здрави. Господин Радко. Николинка и Дошо. 130 лева бъдете живи и здрави. Бог да ги благослови. А след Кобилица и неговата прекрасна диаманта на съпруга Катя дарят 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300 лева. Бъдете живи и здрави. И поколените поръчка. Няма са. По фанфанис и Рада Стоева. Любка и Димитър Стоевесена, бъдем живи и здрави. Пламет и Ангелина от Испания, 50 евро. Живи и здрави, Испания. Колю. И Марияна Стоева, бъдем благословен. А ти работи, пусти си, ти работи си, папа, ще видя. Митко, босва на духовата музика и Радка. 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева. Гичо, калавериста и Розе, да нямат. 50, 100, 150, 200 лева, Бог да ви благослови. А, тук ми е Бог, Господи. И Ангелина, ти дам, че 100 лева. Зарко и Рейна, най-красивата приема на 100 лева. Ласко и Зарко, 120 лева, не съм обхан, мога да гледам, че съм се. Чакай малко, много бързо ще се прави. Христо и Даня, 100 лева! Иванка Шипко от Палма, пращам на Радожецки 100 лева. Живи и здрави! Неделка! Гречи и Хина, 100 лева! Живи и здрави! Анчо и Сашо, германски, 120 български лева! И става лъчно 20. Дихана! А, охраната на Горбачок, добре, Амен и Зорка. Дарят на младоженски. 40, 80, 100. А не са честа не бих. Сега му кажа честа. 120 български рък. Дами господа, отиваме при Джанко Беде и Леди Рада. 50, 100. 150 български рък от Джанко и Рада. Мишо и Филипа, 120 лева, Гаша Монглио. Ори и Кирилка, 40, 80, 120 лева, бъдете живи и здрави. И така, Суриша, вашия брат от Испания, неговата съпруга, и Каранека се казваш, 150 лева, да сте живи и здрави. Отиваме при посланника на Гърция. Тенурко Асанакис Тавардис. Човек е към я се дел на три лева по мен. Пари му има да го предъци. Тенурко и Маня, 50, 100, 150. Арачо! Арачо! Аз се да чеш се. Аз ми Николика, 150 лева. От Зарко и Назък 120. От Зарко и Назък 120. Няма ги поради физически проблеми. Няма. Осма смята са. Данчо! От тук е надолу. Къде отиваш? От чата, палима и риза. Севко и Ранка. Стоя. Живи и здрави. Ангел и Зарка Стоява. От козметичен салон живее ми са. Опуши си Марияна Столева. Инчо и Тата Столева.
Жоро Барселоница и Мамуца дарават на младоженците. Стоя! Ой! Гърсте и следно Маглия. Стоя! Я шамо Мио. Митко и Катя! Стой, види, стоя! Наше дрятел куклата. Извинявай, Како, ще се чакаш ли да? Куртигина, дарава на младоженците стола, да сте живи и здрави. Ай, покажи се. Веско и Мима Стоева. Динко и Снежана Стоева. Да сте живи и здрави. Отиваме при мой бив шофьор. Миша Дарияни, 150 лева. И Ричи и Нела от Испания. 150 лева. Джумбата и Дозунка с цялото си семейство 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300, 340, 360, 380, 400 лева от Джумбата и Дозунка. Нека бъде живи, здрави, Бог ги благослови. Това няма някой, чакай. Еми ти не гледаш ли? Мацита на Батърка. Лачи и Курти. 10 лева. Фиданка и Сашко. 50 евро. Да сте живи, за да е Бог да го господи. А, 70 евро. И гадатък е Рад Кедектро. И неговата прекрасна съпруга. 100. Марушка и Тигъра. 130, а Сен Бисиров и неговата се върви 100 лева. Бъдете благословени. Айде. Аба аз съм само скъпка. Това само те... Талчи на 100 български лева. Рамка и Джиган 100 лева. Паса и Валенка 150 лева. Живи знани. И за Ванката и Ванката, за Ванката предзастия, което подарваме за една грима, което е заводила в Мумбай, да се носи със здраве. Ще дадем на Ванката и Ванката. И те, Ванката, няма да слушаме, къде се върши. И Дада Елина Тюани. Столева, Дада Елина, да са живи и здрави. И тата е тъпка за скандалост. Юра Ивичино, 150 лева. Радка е ханзата. Големия ханза, нали така? 50 евро. И Мариана ти ханза 100 лева. Околко ти гая, 120 лева. Където ще ги знаем. От улица и Цецка, от Силик, Стоева. Живи и здрави. Има ли някой там, колега? И Ивани си Карафия. 20, 40, 60, 80, 100. 120, 140, 160, 180. 200 лева. Бъдете живи и здрави. Нека да дадам честно. И да. Тията, моя колега и кака ми стъпка, 120 лева. А Танко и Веселика, 100 лева. Анети и Марианка, 100 лева, живи с нами. Оламети и Еми, да вели кътка, 100 лева. Имаме Митко, 100 лева. Живи с нами. Отиваме при Стъп Чумачката. Приемната съпруга. Рапка. Пиши ми днес. 60 евро. Пърка и замък ли ви любите деца? Марианчо. И Бълка. Най-якият планетист. 120 лева. Анаше от Полша. Извинем, 120 български лева. Отен Муста. И кака Петя. 150 лева. Бъдете живи, здрави и благословени. И Иванчо и Катя, даря 150 български лева. Е,
Tako i Marija s koljama. Alo. Sita i tua i sebro. U sovču, u tom ne kaže Stijani, 127. Bale ti še izgleda. Domaće. Fati na Nikito i Nene Mimiće, da njava. Koliko? 100 bolgarski lev. Ajmo li drugi? Zori i Marusa! 150 točki! Živi i zdravi! Namišljamo majkamo, darjava nam uložec ti je baba koja miš. Baba Mirjana darjava nam uložec ti 300 leva. Bog da je bogoslovi. O Marijani si zvrda 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 leva. Bara ti živi zdravi. O Martini si Radka, 50, 100, 150, 200 leva. Bara ti živi zdravi. Пожелавам ви деца, колко да гости пред вас видео оператора. Бъдете кратка. Вапа! У Калвяни си Радиона! Стоява! Динко майстора! И ега, една! Стоява! Стоячо и... И Зорка! Колко се върваш? 120 лева, да ради живи и здрави! Митко и Радка! 120 лева! Мойта да дадам тука! Донгаре, Накали и Евгишка! 120 български лева. Шарик и Катя, не го беше. Шарик и Катя, 200 лева. Алеши, казвате. И Ешак и Мечус. И Ешак и Мечус. Така, помани. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180 леса лева и деша към меч, върти жена на компанията. Мачо Янка, 100! Порто и Катя, 20, 40, 60, 80, 100 лева, да сте живи и здрави. Радко Тере Бирата и неговата съпруга Руша Карява, 150 лева, Яршан Омата. Динко и Севка! 150 лева. Димитър и Запре. 100 лева. Роза и Иван. 100 лева. Бъдете живи и здрави. Обде ви го писам. Не искам вода. Ако искам да ми даваш вода, се живи калдон. Иван и Катерина. 100. 200. 250 лева от Иван и Катерина. Бъдете ви го писам. Митко и Цеца, 150 лева. Сега Амети Цеца. Колко са на Бълка, 120 лева, бъдете живи знаят. Една виста на Миболата и неговата прекрасна съпруга, Гарява. 100 български лева. Така е Чирбута, 120 лева. Инвенци Диоратнус, 120 лева, бъдете живи знави. И в колена ти от Гергис, 120 лева, да са живи, знае. И те са съмбари, то с месец. Мими и Сандукана, и него е напрекрасна съпруга. Колко са на Бога? 150 лева, да са живи, знае. Расила ни прача на ти. И така, шефът от Гезда, Герадила. Мимите и Сипарка, 120 лева. Джамометри, приятелът на Мишо Иванка, вече помна лава. Ивахар, 150. Тарим, Жимма и Дико Цима Хамзас. И така, Пламен и неговата прекрасна диаманта на съпруга, да нямат 150 лева, продължете се, да сте живи и здрави. Ако помпата, и ти минушка 150 лева от български вестник Труд. Да сте живи и здрави.
Така, ало, бајте! Жона перде, акана! Сега не му не дракам, што се? Жона перде! Ето сега. И сега си Емил Стојовен. Живи здрави! Борис Гризаков и Диана, Сърби и Сетовши, живи здрави! Бати битката и така ни рапка, Стојова! Бати на стои така рапка! Па е сто! Да сте живи здрави! Усем Костияни! Сърби и Селева! Кирчо и Гришка, Сърби и Селева! Да ще ви знае. Пада ти от река, какичето за да видите за какво става въпрос. Ташка и Ришо. 26, 60, 80, 100, 120, 160, 170. Това да го се върху. Това да го чат 3-5 кило, така ли мире. Весела! Пепа Янко Столева! Кали и Дудуша! 50, 100, 150, 200, 250, 300 рама, Яша Мландрио! Иде вариант и шак е малко е, че не вариант 120. Ангел е Вилина Джоан и Ратка. Стоя! 200, Живи здрави! Пачаса, че лаги! Пачаса! Желаем ваги да се дадат, да може вас дадат. Ей, да ваги да жалам си ги висно на кусак! Усамни Валенка! Чега? Сърмай си да! Висока Диани! Сърмай си да! Живи здрави! Срещу е Граси, 127-а. Сърчи и моята любовница, Анчо Белят Сърва, да бъде живи зрак, Жабова. Така ли? Фидак е Гоши Вестера. Фон, фон. Фокас и Рапка 157. И Вишко Елвина 27. Адреналинката ми. Исус и Дене и Златка. Златната Златка. Дарева 120 точки. Живи с нами. Паша на тази може да е. Паша. Шокира. Ами глазата си. Глазата ми. Едина Стоя. Наско! И новия Сърби и Сера! Живите! Ага, на линия! Енчо! И ята Пенсел! Гресоклад ми беше! Митко и Яни! 127! Курки Роналдо и Яни! Симеона, аз ти и Мариана. Симеона, аз ти и Мариана. Дете е много шумно това. Стой весела. Живи ти днеска, живей ти се. Стой весела. Живи здрави. Росът е Михалис Стоева. Живи здрави. Уромянчо Сияни. Стой пи ти сега. Дай ги на гадоминката. Нашата гърби средца. Христо и Рокса, 20-40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева, взимим адреналинки! Ало, Херсен и Кутия, Америкърма! Колин 100, е неговата съпруга, майстор на Колин 100, начето да рап. Стои ми диселява, Рудка. Бъдете живи здрави. От тебе. Калио и Бостанка 100. 200. 300. 400. 500 лева. Да сте живи здрави. Благодаря ви, господин.
Сега моя ред дойде. Айде, демо от хакана. Диджей Чокина.
Подарана на душеците. Мале бутерица, на нестори ти випа. Юрмата ќе бурлям, буде писи, да. 20, 40, 60, 80, 100 и 20. 120 лева од Чокера и Маријана. Ушино, трај, цар са басова, учајца. Кума, подарявана на овој семеј со сумата од 50 евро. 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 евро! Музика! Оркестра, я ключе, закумвайте, попрези там, вътре и там, 20 евро. Браво! 500 евро до тука. 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000 евро от кумовете! Нека да се живи и здрави, колеги си! До! Bakın kim geliyor, kafa başa geliyor. Bakın kim geliyor, bana evi sonra bakıyor. Bakın kim geliyor, kafa başa geliyor. Bakın kim geliyor, o bana evi sonra bakıyor. Bütün düşmanlar durdu, herkes bize onu sordu. Çatır çatır çatlatıyor, parası çok dedi hiç yok. Bugün kuşma durdu, herkes bize onu sordu. Çatır çatır çatlatıyor, parası çok dedi hiç yok. Bütün kona bela, adırla. Do sexy, cha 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 cha, like the lend the lend the. Oh, come on,
sato te tore na da ti na no ti na me a te le na ti ne o pa ne chi e na ta sa ti ne ma ti ne te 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 sa to to bravo.
баши, беше баши. Thank you.
Sou de Jeová.
Ritmo morghi, sasso.
Yes.